искам да ви поговорим, да поговорим за нещо много по-красиво от коронавируса. Да видим какво не би направила или какво би направила в името на любовта актрисата Елена Петрова. Може би... на любовта. Да, си Тонева, днес си говорим с прекрасната Елена Петрова. 5 години нов театър, НДК. 5 години малко или много са? Присъствието ни в този театър е много специално, защото усетихме, че в това арт-пространство можем да правим това, което ни харесва. А в последните години много държим на българската драматургия. На вечерято на тази 5 годишнина ще представим Антихрист на Емилиан Станев. Прекрасен текст. Чудесни партньори имам на сцената. Много трудно за поставяне, много дълбок текст, много провокираш. Хората усещат това нещо. Успяваме да събудим тяхното любопитство към времето, в което Емилиан Станев го е писал, което е ужасно. Усещането, че той е същото и днес. Какви са общите неща, които виждаш от тези две времена? Той е хванал една тема за доброто и лошото, за истинското и фалшивото, за дявола и Бога, за същественото и несъщественото. Казва, че в този свят продължава да властват тези, които не оценяват живота, които искат да го заграбят. Има вътре прекрасни текстове, като колкото повече грехове натрупваш, толкова повече Бога търсиш, а чрез него и хората. И чрез греха можеш да намериш това изкупление, че смъртта е едно красиво нищо, от което не трябва да се страхуваме. Самата страх ли те от смъртта? Може би малко ме страх. Малко. Ти какво би направила в името на любовта? Всичко. Всичко? Мисля, че най-смисленото, което правим всички жени, е да създадем деца, да родим деца, да ги отгледаме, да бъдат красиви, умни, по-добри от нас във всяко едно отношение. Но от любов съм правила много големи глупости. Би ли ги направила отново? Естествено. А твоите деца обичат ли да идват и да те гледат по време на твоите представления, така да се каже, интересуват ли се от театър, от изкуство? Да, Деси. Те са първите ми зрители на всяко едно нещо, откакто пораснаха. Мисля, че това е част от тяхното възпитание и ще продължавам. Аз от много малки ги вода на театър. Да знаят къде работя, защо ме няма вечер, защо другите родители се прибират, аз излизам. И това много пъти са ми задавали този въпрос. И така всъщност опознават театъра, опознават това пространство. Надявам се, че никой от тях няма да поиска да се занимава с това. Поне не в тази държава, защото е много лимитирано присъствието на актьорите въобще в България. Много бързо стигаш до един таван, от който повече няма какво да надграждаш. И ако решат, пък благодарение на глобалния свят, който живее, може би биха могли да се реализират и на друго място. За финал тогава една забавна случка. Една много, много добра случка. С едно представление в Франкфурт гостувахме в часът на Синята мъгла, Яворо, Флора и Мина. Моите колеги Мариела Топалова играе Мина, Иван Радоев играе Яворов и аз Лора Каравелова. Гостуваме и в финала на представлението, преди моята героиня да се застреля пред очите на Яворов, вървя назад с един пистолет. Зад мен върху едно пиано има запалени свещи. И както вървя назад, това е отрепетирано много-много пъти. Ние сме го играли много време това представление, но ето там се случи, косата ми се запали цялата. Жестоко пушах, замери се напърлено в цялата зала. Хора скочиха, започнаха да ми излизат сълзи, защото бях сигурна. Не смех да се пипна, бях сигурна, че косата ми я няма. Но Иван Радоев събра смелост, продължихме, дори ми каза: Лора, престани да правиш глупости. Все едно, това го правя всеки ден. И продължихме. След застреля се плешива. Да, застрелях се. Залата продължаваше да мерише напърлено. Той се наведе над мен, нали, казва: Лора, аз много те обичам, моля те, не умирай. И много тихо и нежно в ухото ми прошепна: спокойно, нищо ти няма на косата. Само да направим едно уточнение, че това интервю е взето точно преди да преди мерките и извънредните мерки, тук, когато още се репетираше в театрите и така и така. Отговор на въпроса какво би направила, всички мислят, че бяхме сигурни, че ще каже всичко. Но аз си мисля, че аз бих направил наистина всичко, може би всичко наистина, в името на любовта към децата ми.
Може би не съм открил една изпепеляваща, земетръсна и невероятна любов, за която да направя всичко. Имаш време, спокойно. Имам време, да. Но за децата наистина човек може да... В името на любовта към децата наистина човек е способен да направи всичко. Това е безусловната любов, но ако не правят хората наистина всичко в името на любовта, нямаше да има толкова хубави книги, толкова хубави филми, така че наистина човек е способен в името на любовта да направи много неща. И глупости, да. Ако някой ми каже, че не е правил и то грандиозни, не само красиви неща, но и глупости в името на любовта, няма да му повярвам. Но това не е всичко. Все пак не бива да бъдат и свръх глупости, защото понякога това преобръща както твоя живот, така и живота на твои хора около теб. Нали, зависи какво ще бъде. Но мен ми стана също интересно, тъй като преди това говорихме и за културата, понеже Елена каза, че в България не би искала децата и да тръгнат по нейния път, защото бързо се стига до върха и след това няма надграждане. Тук съм склонна да споря с нея, да. Защото смятам, че вярвам, че пазара в България е малък, но мисля, че истинският талант винаги бива оценен. Има толкова примери на хора с блестяща и дълга кариера, като Стоянка Мутафова, като Ицко Финци, като Йоско, като Гелуров на времето. Изобщо човек, който е истински талантлив, в никакъв случай не може да се каже, че няма развитие в България. Просто не искам да си мислим, че има таван. Аз не искам никога да си повярвам, че съм стигнала от таван. Искам да си мисля, че над мене не бе. Да казваме, че актьорите имат лимитирано присъствие в българската обществена сфера. Не е така. Ние нямаме ден без актьор тук на гости, на видео. Не, наистина. Да. Така наистина е и така. Много обичаме актьорите. И наистина е така, да. Така, но всичкото отгоре има толкова много постановки, които човек може да изиграе и да изиграе по-добре, ако ще е старата постановка от предишния път. Така че лимита в този ред на мисли е някакси... Ако позволите за малко да върна, само защото си говорихме за кината. Един от основните проблеми не е дали ще 30% хората вътре, дали ще ги има или няма. От асоциацията на кината казаха, че с този капацитет не могат да отворят от една страна, но има и друг проблем. Няма премиерни заглавия. Да, няма нови филми. Mm-hmm. Наистина, няма. Ти дори да отвориш киносалона, дори да работиш на загуба, ти не можеш да представиш нови филми. Много премиери се отложиха в момента, както български, така и световни. Но пък тези, които се отложиха преди пандемията, сега биха могли да бъдат показани, но при ограничен капацитет също няма да бъде истинска премиера. Но сега се замислих, аз нещо друго пак ще върна към децата. Защо така толкова неоценени ли се чувстват наистина актьорите в България? Ако си помислите и Крис, и ти колко интервюта си имала с актьори, 90% от тях не искат децата им да тръгнат по техен път. Лекарите също не са добре платени, но почти няма лекар, който не се зарадва, ако детето му избере. Инженер, архитект и почти всяка друга професия, за която мога да се сетя, биха се радвали и биха се гордели родителите им, ако децата поемат този път. Аз мисля... един вид поза. Не е поза. Аз мисля, че причината е друга. За съжаление, тъй като самия ритъм на работа и ангажиментите на актьорите са такива, че те много често... отсъстват от работа, подлагани са на изкушения. Много малко от тях успяват да си запазят здрави семействата. Наистина. Мислиш, че това е причината. Абсолютно съм убедена. Много малко в тези семейства. Значи по-скоро не заради професията, а заради личния живот, който биха имали децата им. А те не искат да тръгнат. За нещо друго, че когато професията е публична, свързана е с това ти да се показваш пред публика или пред аудитория, в случая наш телевизионна, в случай, че детето ти избере да тръгне по твоите стъпки, това е връзкарщина. В случай обаче, че ако ти си шлосър и детето ти реши да стане шлосър, това е приемственост, това е страхотно. А също така има още нещо. Само така, много често, ако ти си много изявен актьор, и детето ти тръгне по твоите стъпки, започва да те сравняват и ти оставаш в сянката на по-изявения родител. Тогава се сещам за Калоянчев какво е казал на сина си. Ти може да играеш по-добре от мен, може да играеш по-лошо от мен, но никога като мен. Което означава, играй по начина, по който ти можеш. Но хората не възприемат така и дори Стоянка Мутафова ми каза, че една от причините муки да се откаже от актьорската професия са постоянните сравнения с майка. Аз пък си мисля, че се чувстват недооценени като цяло, освен ниското заплащане, което получават, се чувстват много лесно заменими. Един професионален актьор, който много дълги години е правил това, много лесно могат да го заменят с един човек, който не е актьор, само защото има в определена ситуация има много последователи, примерно, и е това много е по-популярен в този момент. Не може би
се чувстват недооценени. Никой не може отвън да дойде да стане лекар и да почне да оперира. Актьори, виждаме във вратите за широко в кавички. Аз за разлика от вас мисля, че талантливите актьори се изявяват добре, че преди пандемията много от тях правеха чудесни неща и като свободни артисти не мисля, че не са оценени актьорите. Те се изявяват, може би, като се замислим за мащабите ни, тук и продукциите са много по-малко, реално, ако се замислим и премиерите, и изобщо много е готино колко български заглавия и готини филми излизат в последните години, но те пак не са много. Пак не са достатъчно, колко всяка година толкова хора излизат от надпис. Аз известно време следвах в театрален колеж Любен Гройс. Виждаш как това са класове с хора с мечти и жажда да са на сцена и къде отиват. Това са мащабите на страната. Това беше една от причините да се откажа да кандидатствам в надпис, въпреки че се подготвях много години, защото точно това ме посъветваха хора, които са в бизнеса, че просто няма място за всички, които излизат от... Чакай, добре, в Холивуд има ли място за всички? Какво се превръщат мечтите, Евче? Защо се отказа? Не станах журналист. Луда работа. Аз мисля, че добре се справят нашите актьори в доста отношения. Хората, които са хората, които имат работа и пътуват из цяла България, навсякъде правят спектакли, които се местат по различните театри. Последните. А талантливите хора се справят добре. Да, талантливите. И аз мисля. Анди, след малко ще ни кажеш какво отговарят зрителите, но след малко ще си говорим и за това как да влезем във форма сега, след този застоял живот, поне който ние водехме. Липсата на движение, храненето. Доктор влиза в студиото, за да ни даде план за действие. Много разумен, модерен. Be wrong with me, you would be a real life fantasy.